Така, вече има още един запален прожектор. Това е страхотно. От само себе си изгаснах. Нещо стана. Просто много мощен вихър се завихри. Тази вечер в студиото на Next TV. Тази нощ какво правите, приятели? Не сте окапали, нали? Имате още сили за това страхотно приключение, което в момента ни отпрати в една много красива гора. Направо мога да усетя дъха на гората. Виждам мъха по дърветата. Интересно е, търсим вход към бункера. Да чуем следващият зрител. Ало! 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 Вече се чуваме, май. Ало! Здрасти, кой се обажда? Пламен Балканец. Здравей, как си? Супер. Браво, супер. Дружината там не почива, няма почивка. Не. Вие сте страхотни. Весело ви е, нали? Да, много. Супер, много се радвам. Хайде към играта. Да. Така. Момент само да видя така. Добре, тук. Взехме шишарки. Да. Табелата, която е през вентилационната... Да, до вентилационната шахта има една табела в ляво. Така, нямаме активност върху нея обаче. Не. Добре, аз не виждам тук друго, което да ми фаща окото. Добре. Накъде да излезем, наляво или надясно? Нека да излезем. То надясно можем ли в принцип? Да, мисля, че да. Добре, нека надясно. Да. Сега назад. Надолу искаш да кажеш, а? Така. Да, надолу. Сега. Нагоре или надолу? Нагоре. Ляво, дясно. Момент само да видим. Наляво. Така. Сега. Сега нагоре. Тук май не сме били. Не. Така. И пак нагоре. Така. Тук на този пост имаме ли активност? Със сигурност, да. Наблюдателна кула. Да, нека да видим. Вау! Страхотно. Както виждаш, можем да местиме погледа леко вляво и вдясно и може би нагоре и надолу. Не точно. Така. Добре, този балон, който виждаме от среща, имаме ли някаква активност? Не. Защо се качихме на тази кула? Тук не виждам нещо по-различно. Просто кула за наблюдение. Добре. Ще видим. Надолу някъде, ако минем с престора, дали ще имаме... Да, някаква активност видях в гората. Има, да. Югозапад. Я да видим. Много обещаващо. Какво има предвид? Тя не се знае. Югозапад, да видим дали имаме друга посока върху гората. Нека видим, да, другите посоки. И югоизток. Тя коментира, че това по никакъв начин... В смисъл, че й дава някакъв ориентир, свързан с картата. Явно тази кула
се използва, за да проверим посоките, на къде да вървим. Но пък от друга страна, Да. може и да грешим. Добре, нека слизаме с връзка. Слизаме, добре? Слизаме. Добре, значи нека се върнем наляво. Така. И пак наляво. Тук отново стигнахме до блатото. Дали направихме всичко в това блато, а? Ами с тези тръби, които са в дясно, мисля, че Я да видим. имаше нещо там. Горе е блатото. Разгледай внимателно. В ляво, където е дървото, под дървото виждам нещо. Браво, супер! Най-сетне. Nobody's going to miss it. Така взехме. Я да видим какво има горе, а? Някаква раница, май. Раница, да. Искаш ли да видим? Може да отворим в инвентара. Да. There's still something in it. An item Има нещо with a вътре. item. Запалка. Карта за самоличност. Такава противовятърна, т.е. даде запалка. Да. Така. И в дясно някаква четка. Какво? За кубинки. Четка за обувки, да. Ага. Добре. Тук на тези тръби, какво казваше, като цъкнем на тях? Казват, че най-вероятно идват от... They probably belong to the bunker sanitation Че- system. Това е пречиствателната система, не пречиствателната, ми отпадъчната система на бункера. Няма Идва- никаква активност друга там. Не. Но намери раницата, което е страхотно. Да. Добре, ако пробваме с тази четка върху тези тръби, нека да ги почистим, не знам. Не става. Добре. Ами другото място, което остана от капса, според мен където сме отбелязали между двете сгради, които беше там, май сме ходили. Нека се върнем назад сега. Така. Излизаме от тук, да. Да. Вдясно. Да. Сега, на къде? Сега надолу. Така, ляво, дясно. Ляво. Няма, за съжаление. И времето изтече, другия зрител ще продължи. Нищо де, намерихте раницата, знаете къде да пишете. Надявам се, че няма да лягате преди 4. Не, няма. И сигурно и след това. Кой знае. Добре, много се радвам, Чао, че чао. се чухме. Чао и до следващия път. Сега, нека телефонната линия бъде отворена само за момиче. Време е за малко момичета в предаването. Женска хубава енергия. Да видим
кой ще ни се обади сега на 0879545879. Ако скучаете, може да влезете във Facebook страничката ни сега, тъй като върви нощна игра на Несле, която ще донесе на 3 от вас или на 5, мисля, беше награди. Така че бягайте там, скачайте и не забравяйте да се присъедините към Facebook събитието ни Gaming Nights, което може да видите като пост малко по-надолу във Facebook страничката. Пуснахме го към 8 часа. Там можете да просто да влезете в ивента и да подкрепите това, което правим следващата неделя в Ялта клуб от 11 сутринта до 9 вечерта. Така, чуваме ли се с някое хубаво момиче? Ало? Ало? Изчакваме момиче, само момиче. Порталът е отворен. Коя принцеса ще се осмели да пристъпи през портала и да влезе в вселената на Мист и да се лута сама из тази гора, търсейки входа на бункера? Има ли момиче, което може правилно да използва интуицията си, картата и да намери входа на бункера? Търсиме такова момиче. По телефона сега. Я да видим, има ли такова момиче. По-скоро да чуем. Май няма смели момичета, на които им се пътува през гората. Изчаквам още малко. Може би колегите нещо ми говорят. Я да чуем. Ало? Ало? Чух някакво шумолене на телефона. Ало? Ало? Чуваме ли се? Не. Може би телефонната линия отново вече е свободна. Изчакваме още около 30 секунди. И след това няма да има повече портали за момичетата до края на предаването. Явно мацките ги е страх да вървят сами през гората или пък не могат да се ориентират с картата. Ало? Абе, Родо, мацките, що ги е страх да звънят? А ти да не си кумчо вълчо. Още малко и ще стана, ама рано е. Кой се обажда? Борко от Порко се обажда. Борко, нещо глухичък ми звучиш днеска. Не говоря ти отдалече, защото малко е ракийка и соделена на торта. Олеле, а мезенце нещо? Соделена на торта. Добре, да видим играта сега и тази ракия, дали няма да ти изиграе лош късмет тук в гората. Я да видим. В гора с пияна глава. Не. Няма да правим глупости в гората. Можеш ли да се върнеш нагоре? Добре. Така, тия камъни, които са на кръстопътя, има някаква активност? Не. Но е хубаво, че ги погледна. Дай наляво да видя дали ще се върнем при блатото. Така. Така, нагоре-надолу. Ние направихме пълен кръг така, както виждам. Какво направихме? Тръгнахте надолу, като си до кръстопътчето и направи пълен кръг. Така. Нагоре пак и като стигнем кръстопътя в камъните, наляво, после пак наляво. Дай сега нагоре. Да. И сега наляво, като стигнем камъните, добре. После нагоре. Добре. Сега, тук сме при блатото. Така, умей сега да погледна какво съм си записал за картата. Сега, тук на дясно.
и нагоре. Между другото, сега разбирам, че днес е Световният ден на селските жени. Да, което е много готино. Явно днес женската енергия, Това какво е. затова сме я усетили. Така. На селските жени, тя каква е разликата между селските и градските жени? То в България не останаха селски жени. Има Да ги все делим още. на провинция и на столица. Слава Богу, има все още селски жени и да са живи и здрави и да раждат много деца и те да поддържат огъня по селата. Ама Рора, не бе. Тия, които са селенки, в смисъл селски жени, истински жени, които да се трудят, не останаха такива. Селата. Нали се сещаш? Има. Ще търсят само мутри и такива неща. Има и от моите рода, има свако ми, леля ми, братовчет ми. Те си имат имение на село, гледат, имат си ферма, гледат кокошки, прасета, крави, коне, съдят, орат, копаят. Това е много яко. Да, страхотно. Сега тук надолу ще се плеснахме. Така, сега на къде обаче? Момент. Така. Пред картата това, което ни дават, е тази кула, която я подмех преди малко. Да. Като се качихме на нея, имахме само някакъв балон, който се виждаше. Нямаше някаква активност. Не, нямаше активност, имаше активност върху гората. В две посоки, нали? Тя маркира, че едната е югозапад, другата е... забравих. Реално, те защо дойдоха тук? В смисъл, аз се тървах малко от началото на играта тази вечер. Защо сме тук ли? Да, след като... ние бяхме... беше в къщата на... Да. Да. Там разбрахме, че той е оставил като наследство на двамата си сина, освен имението, богата колекция от картини. Една част от тях видяхме в къщата, но той написа, че друга част от тях са скрити някъде. Те носят мрачните следи на миналото. И ние в сейфа открихме картата, която ни докара тук, при този бункер, и решихме, най-вероятно, знаем, че картините са скрити в бункера. Разбираш ли? Да. Така. Тази карта сте я взели от сейфа, нали така? Тази карта я взехме от сейфа, да. Добре. Ако искаш, можеш да я видиш. Да я погледнем, може? Да. Картата е ето тук. Така, да видим с десния бутон. Дали можем да отворим, докато сме тук. Как трябва да открия това място в гората? Я да видим тук дали можем да отворим картата. Не? Не. Задната вратичка трябва да е някъде между вентилационната система и тръбите. Но как мога да открия това място в гората? Я да се качим пак на кулата. Добре. 100% там е разковничето. Между другото, много по-завитките на хората от Twitch, гледам, че избухнаха. Да, Борко отвори. отвори. За Заечко, за Хиро, за Evil Queen. Супер. Всички останали. Браво, да са живи и здрави. Да. Сега като посочим гората, какви посоки ни дава нещо? Коментира ли тя? Да, значи тук имаме юго-исток, а тук имаме юго-запад. И като стъпим на тях? Много обещаващо, казва тя. И в двете посоки казва едно и също. Да. С такъв френски акцент. Ние в инвентара какво имаме? Я да погледнем, нямаме нещо бинокъл или нещо такова. Не. Раница, шишарки, тел, гъбка, макара, въдица. Да, от нея изкарахме запалката,
която е вятъроустойчива. Имахме ID карта. Нека да видим дали можем да я погледнем. A German Wehrmacht soldier's ID. Това е документ отворим да за я видим? самоличност на германски Вермахт. Така. И в дясно имаме четка за кубинки. Имаше едни много хубави Вермахт обувки едно време правиха. Така. И вече наляво ги знаеш. Въдицата, макарата и предметите от по-рано. Вазичката с вода, турбичките нейлонови, които намерихме в блатото. И така, нататък. Добре. Не може да няма причина да се качваме на тази кола и освен това да е белязана на картата, която сте взели от сейфа. Напълно безмислено е. Или по тая ос между тръбите и вентилацията и някъде там тайния вход. Не И знам. за това е дадено на картата. Да Възможно. слезем от колата и да вървим, сега ще ви казвам посоки и да оглеждаме евентуално Добре. между двете места. Така. Тук, около гората с мишката може да минем това сухото дърво нещо, дали има активност около тях. Може да има някъде таен път, но Трябва да е някакъв тук не таен. го виждаме. Защото 100%. тук виждаме някаква инфраструктура, която е на бункера, но реално няма врата, през която да се спира. Значи е нещо скрито. Не. Тук Добре, нищо не ами да виждаме. продължим надясно. Така, сега. Сега надолу. Екстази Ди казва, че героинята ни е немкиня, но аз долових наистина френски акцент някакъв в нея. Немкиня. Надолу пак. Германка. Така, надолу още. Тя в самата гора не може да слиза, ако штракнеш, нали? Еми, може и да може. Смисъл, Опитва ли не се сме тя намирали. нагоре? Нагоре, добре. Да. Гората няма. Да видим отстрани гората, камъните. Може би има някаква пътечка. Тя върви само по пътя всъщност, като штракне. Да, тя върви по пътя. Ами добре, значи надолу и на кръстопътя надясно. Това, който е отдолу кръстопътя. Тук вдясно, така ли? Надолу. Надолу Надолу и вдясно. и вдясно. Тоест още надолу. Тук Да, вдясно, да, окей. Следващия, не е този кръстопът. Така. Да, тук. Ами тук идваме пак при... Това е от другата страна вентилацията, нали? Да, значи между вентилационната система и шахтата. Значи някъде тук отзад в гората. Да, тя това казва, нали, точно като штракнеш на карта. Сега можеш ли да штракнеш на карта? Мисля, че не. I've compared the map Не. to Kessler's drawing. Трябва да ни извън гората, за да я ползваме. Да. Ventilation system and the drain. Може да опитаме да влезем тук в локацията и оттам да я отворим. Я да видим. Ами я да влезем, да, в локацията, но там да отворим, пак да я видим. I've compared the map Не. to Kessler's drawing. The back door should be somewhere between the ventilation system and the drains. Не, нарочно затрудняват играта. Да. А какъв е вариантът да влезем през вентилацията в бункера? Тази Не може. решетка, Не която с- е повредена, пробвали ли сте да я махнете? Няма друг коментар, освен че тя казва, това би трябвало да е вентилационната система на бункера, но не можем да направим нищо тук. В инвентар какво имахме пак? Може да го отвориш? Да, започваме най-отдясно от запалката. ID карта, не, това е всъщност четката за кубинки, за обувки, ID Не, карта. това е безмислено. Ако сме вземали ключа от бункера, той сигурно не трябва точно за... Най-вероятно ще намерим Достатъчно. тялото на някакъв немски войник тук.
празната раница, шишарки, тел, гъбка, макара, въдица. Можем ли шишарките да ги поставим в вентилационната шаха? Не. Не можем. Добре. Защото може да ги запалим нещо да стреснем немците и да ще избегат. А наляво в локацията може ли да се ходи там покрай дърве? Покрай Я да видим. нарязаните дърва? Не можем по-наляво да отидем. По-наляво не може. Знака четохте ли го? Какво пише, че е забранено? Оттатък сигурно е пишел, че е забранено къпането. Да, тук не можем да го прочетем. Няма активност върху Не него. го дава. Пак нещо е забранено. Да, вижда, че нещо Мисля, е че е забранено. същия знак, между другото. Мгм. Ами да отидем при тръбите тогава и да го прочетем, да видим какво забранява. И сещаш ли се какво? Къпането или забранява? плуването? Ами то няма логика тук да е същия знак. Като няма вода. Добре, дай нагоре, да не минаваме по същия път. Нагоре, не надолу. Времето ти изтече обаче, Борко от Ворко. Поздри на Боби 287. Борко, много добре, ама не чак толкова. Много добре, следващия път. Смисъл, че тук е увъртяна историята. Трябва наистина... Да, входа на бункера е труден за откриване. Сега е Очевидно. ред, пак да се обади кралица. Много се радваме, че те чухме. И аз се радвам. Поздрави на всички в студиото, на целия екип. И те ти изпращат много поздрави. Чувам ги вече. Благодаря ти много за на обаждането. по-късно свежи идеи. Ще се радваме супер много, Борко. Да, чао. Чао, чао за сега. Добре. Номера да го повтарям ли? Не, ще го изпишем, а той е отворен вече. Мисля, че е време за реклами обаче. Веднага след рекламите ще включим и следващия зрител. Навлизаме в последния час на Мист.